Младежки център за развитие и взаимопомощ представи изложбата 10 години екофестивал в витрината на информационния център на улица Искра 4 в Казанлък. Събитието бе осъществено с подкрепата на община Казанлък и е част от екофестивал 2020 на младежката организация по проект Дълбоки корени на програма Еразъм Плюс и проект Взаимопомощ на програма Европейски корпус за солидарност. Разказахме за наградите, които имаме от Министерството на околната среда и водите. Две награди. Едната е на снимка плавателен саут ПВЦ Бучилки, а другата е за самия проект по време на екофестивала. Отделно имаме знамето на фестивала, тук сложено имаме палатковия лагер, конната езда, ремозайките по време на самия фестивал, които правихме на стената на Копринка. И в общи линии всички дейности, включително зумба за деца, йога, всичко свързано с почистванията на фестивала. През годините екофестивалът приобщи редица доброволци и самишленици на взаимопомощ. Много дейности, не знам, просто толкова спомени наведнъж, трудно да се опише. Запознах се с много хора поддържам връзки, в смисъл доброволци. Екофестивалът е доста интересно събитие всяка година. Мисля, че доста хора, предимно от училищата, доста ученици се интересуват. Това е добър начин да се промени мисленето на младите хора и да се насочи в екологична посока, хората да бъдат по-възприемчиви към чужди култури, към нови хора. И мисля, че доброволчеството е нещо много добро. Първо, това е една прекрасна инициатива. В началото си нямах представа, че толкова дейности са засегнати, но всъщност едно много добро събитие, което е доста продължително. В смисъл не е за седмица-две, то върви вече 2 месеца и има твърде интересни неща. Едно от които е хората да спортуват и да се забавляват, което е много важно за нас в момента. Ние работиме доста години с взаимопомощ и тук гледам, че е доста интересно на хората в нашия град и не само в нашия град и в нашата конна база. В изложбата са показани снимки на Иван Бонев, Габриела Гроздева, Юлиан Стоев Юлис, Давид Кулев, Румен Сомов, Естер Хорват и Пламен Ганчев. Тя включва разкази от снимки с колажи от различни екосъбития и плакати през годините, като работни ателиета за деца, йога, зумба, почистване на замърсени терени, концерти на различни музикални групи през годините, плавателен сал от пластмасови бутилки, изработен от доброволците, изработване на ремозайка на стената на язовир Копринка, еколагер и конна езда по време на фестивала и други. Изложбата ще остане на витрината на информационния център на Искра 4 до края на месец август.